Каравелче, гледай сега новия снег, ето тук гледай, където не е ринато. И гледай сега тук Чичо Васко, където е издринал. Гледай, ето. Гледай. Гледай. Погледни Витошата там, където пърдаш. Виждаш ли нещо? Гледай. Гледай сега тук какво става в двора. Гледай. Гледай сега тук в двора. Гледай какви са бубуни. Гледай. Бубуни до по 1 метър. Няма къде да си изхвърля снега. Погледни. Гледай. Гледай. Гледай какво става. Гледай какво става тук по Чимшир. Виж, гледай. Гледай Чимшир. Гледай новия снег на покрив. Гледай тук на гараж. Гледай. Гледай. Гледай тук. Гледай. Чичо Злати го няма още. Погледни му колата на новия снег. Гледай. Гледай какво става тук. Гледай на Чичо Злати парника. Докъде е снега. Гледай тук какви са лисичи. Такива иглута. Погледай. Гледай, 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 гледай. На Чичо Злати колата станава миниван. Гледай реката долу. Виж ли реката? Само една ивица. Топличко е. Минус 10 градуса е само. В сравнение с двойните температури. Гледай на Чичо Васко кабернет в лозите. Гола вода. Гледай. Ето, гледай тук какво става. Ще ти направя една пълна визитация. Тук да видиш за какво става въпрос. Гледай тук какво е сняг. Е там е на Чичо Васко Кюмура. Е тук. Е там сивото където. Гледай сега тук. Гледай тук. Гледай реката. Нема ги патетата. Патетата си избегали. Ето, гледай. Гледай тук. Нема никой. Нема никой. Гледай тук. Гледай. Ето. Ето. Гледай тук, е тук. Гледай тук какво става. Гледай. Гледай тук на покрива, гледай какъв е снег на покрива. 50 см. Нема шега, нема и така. Погледай. Тук е 5 см само от сутринта. Това, след като Чичо Злати изрина. Ето, гледай тук крушата. Гледай тук. Гледай какво е снег. Гледай. Гледай. Вчера тук целият прозорец беше в сняг набил. Гледай тук как е набивало снега. Виждаш ли на лук? Гледай Чимшир. Гледай тук. Гледай какво става. Тук на Чичо Васко наблюдението с осветлението. Его е така. Е така и тук Люлин планина нагоре. Виждаш ли? Ето това. Айде хубава вечер от Чичо Васко. Е така направихме една пълна обиколка. Е така да погледнеш тук. Люлин планина. Е така. Ето на Чичо Васко, къде седи инструмент да се развива. Е така, гледай какъв е снег. Гледай.